Продължавам, хора. И мисля, че ще е още 2 минути видеото, защото изобщо няма място. Да видим как ще се развият нещата. Да, тръгнах да броя блокове, обаче имаше технически проблеми. Да наложи да правя, нали, наново. И да. Ще отивам да посека с брадвата няколко неща. Ето там се вижда даже какво съм направил до сега, обаче. Кога се получи. Ако разбера кой е... Ще се опитам да го накарам да я оправи, но гадно е смисъл така. Ето толкова ще бъде. Сервера малко лаги. Само това ще кажа. В момента в сервера е XGamer. Да, само преди да съм... Може да съм казал по-напред, това че да го кажа пак в това видео няма да има тъмнил, защото разберете ме изобщо в телефона нямам доста място, за да направи тъмнил на клипа. Може да има. Ще се опитам тази вечер да си отворя колко вече място за повече клипове. Само да се включа Персонвиева. Както виждате, сме аз и XGamer. Това беше всичко от мен, хора. Да е харесало, ако е така, дайте лайк, за да не изпуснете клипто от канала. Може да се абонирате и за главния канал. Това беше всичко от мен. Надявам се клипчето да е харесало, ако е така, дайте лайк и чао, чао.